Здравейте, приятели с Какво Антиви, аз съм Рос и след юбилейният 60-ти епизод, сега следва и... Live here in peace. Вече следва и този епизод, 1034. Като това, което реших в миналия е да построя едно село близо до неговото и ако имам късмет той да не го атакува, границите ми ще много големи щаната. Сега ще ми открадна много от храната. We need more people! We need more people for what? Сега хората, които се чувстват... Също знаете ли какво? Те ще им потребят сякаш 50%. Може, че... Да станат 50% да... Disciple breeder. Има някаква възвръщаемост. Disciple breeder. Триси и две още. И тук да построя ново чудо и представете по-ще. Не ми заснява... Не знае... Няма знае къде се намира просто. Така. Много често казано, в един момент в началото на острова наистина не виждах... Начин, по който ще направя нещо подобно. Тук няма да бързам да правя нова храна. Тук не знам дали се увеличава. Ето за това не иска да го правя. 803 вяра. Тук 559. Той още не се грижи за този село. Даже нямат следващия магазин. Така. Аз не ще се грижа много за всичките. Тук нещо май не стана работа, както се помислих. Сега ще преселвам населението. Disciple builder. Къде се разширява просто това село? Ти нещо не стана, не. Да. Това ще чуя това шум. Добре, сега. Чакаме това да се построи. Live here in peace. И представи си да поставя едно чудо точно на границата и направо ще изям това село. Сега, хубавото е, че тук Немезис не успя да реагира, докато аз съм там.
сега ми дигам нуждата за храна на максимум и после съм аз. Хоп. А тук междувременно нещата са готови с другото. Така. Тук има някакви дърва. Така, тук напредвам малко, лека по лека. И сега даже ще пробвам с магия за здраве. Това е тук, не ми зазве. Какво правиш тук? Я баш тук. Така. Японска сила. Сега ще какво ще направим? Имам 314 000 тук храна и ще взема 20 000, ще го сложа в склада на в магазина на другото село, което е не неутрално, ами на Немезис. Да видим какво ще кажат, не знам. Така, явам се, какво ще кажат. Трябва да чакам малко. Все пак 20 000 е доста и при положение, че нямаш храна. Никакво. Явим. 200 човек. Вау. Сега ще ви я взема и пак ще ви я дам. Еми така се прави. Построи се вече центъра на селото. Пет човека е популацията на това село. Това е първото създадено село от мен. И сега веднага започвам с строежа на сградите. Не успях. Е, колко става? Пак сега ти на 732. Така. Тук сигурно имам също много, да, 173 000. Готово 12 000, сега пак ще ги взема. Макар че имам чувството наистина, че... Ще взема малко дръвчета. Ай, че си ги дига. Сега ще дигне и щит, сигурно. Не. Взехам храната. А, тук границите ми стигат почти до неговото обжето. Има 3000 човека за впечатляване. Това е наистина огромна бройка. И сега ще повторим упражнението. Надявам се отново там около 200 човека или поне 150 или над 100, ако са. Пак ще е много добре. Но ще е безсмислено да пусне съществото си там. Да превзема, защото ще го атакуват директно. Това е. Your people desire something. Be good and give it to them. Много трудно се управлява вече с толкова много села. Явам сега.
44. Да. Всъщност го очаквах това. Miracle Heal. Japanese Power. Аре. Е, че не успях да видя сега точно преди да го направи. Но тук отпор от сериозен има. 731 човека. Miracle Heal. Japanese Power. Така, сега това, което ще направя е чудо. И вече ако трябва започвам с... не знам... с дървата, ще взимам дърва за... тук намерих малко. В принцип мисълта ми е да... тук границата ми да обхване това село. Дърса ще ми подпаля чудото, защото нали то вреди на нашето същество. Extreme. Саш, виж. Вау! Никаква щета. Взимам пак храната, ще се опитам да направя след това магията с храна. Сега ще е по-ефективна вече, след като те нищо не са виждали. Скоро да е, поне скоро не са виждали магията с храна. Погледнах да видя само колко време остава и това ще е края на епизода всъщност. Виждате тук селото. Чуете защо няма граници. Имам предвид. Защо не се развиват тези граници? Телепорт. Вземем един телепорт. Хоп. Вземем пак телепорт. Хоп. И преселваме населението там. В следващия епизод продължаваме и почваме с нашето чудо. До следващия път.